момента правим рекогностировката за наступлението, където ще окажем къде е пункта за работа, времето за работата, състава на групата и охраната. Когато животът на лейтенант Иван Дуков го поставя на кръстопът, спортната кариера или армията, той избира развитие като професионален войник. Реших да влезна в редиците на българската армия по препоръка на баща ми, който беше офицер в българската армия, наскоро се пенсионира. От него съм взел много като човек, като характер. Винаги съм бил до него, той ми е помагал много и като съм го гледал, това беше един от мотивите, главният мотив, така да кажем, да влезна като офицер в българската армия. За младия лейтенант Пирински страж 22 е първото голямо учение. И макар само от година и половина в редиците на армията, той има възможността да се изяви като командир на рота. И той като много други млади офицери ще трябва бързо да освои тънкостите на командването. С едно стъпало директно прескачаме на следващо, нямаме време да се адаптираме към по-малките нива и директно скачаме към по-големите. Поемането на такава отговорност и скачването по стълбата на професионалното развитие не е лека задача, признава лейтенанта. Но допълва, че удовлетворението от добре изпълнените задачи си заслужава усилията. Като цяло, доста напрегнато, доста неща. Трябва да организирам доста хора под мене, като командири на взводове, на отделения, отделно личен състав. И не е лесно, не мога да кажа, че е лесно. Доста си е трудно, но гледам, че нещата върват, което доста ме удовлетворява. Но ми дава изграждане като човек, като личност, помага ми да преодолява част от страховете, част от проблемите, които някога съм имал. Лейтенант Дуков и неговите колеги от 3-то бригадно командване продължават да повишават полевата си на тренираност до 20 октомври, до когато продължава учението Пирински страж 22.